ли да кажеш циганин? Да снимам ли да кажеш гнусен циганин? Гнусен циганин, айде снимай. Ти си най-гнусната българка. Снимай, айде снимай. Ти си... Аз снимам, не той, аз снимам. Аз снимам, ето. Снимам така, как говориш в момента на живо. Пред цяла България. Гнусен циганин ли е за тебе? Че той е бил гнусен циганин, пък ти не си. Гнусен циганин. Да, Ти ето, си по-гнусна ето. от него. Повярвай ми. Снимам те пред цяла България в момента. Добре, кажи, какво да го правим? Аз ти помагам да го изправим. Вие не си добре, ви каква Ти решавате, ако кажеш, че Гнусен е циганин. добре, го оставим, тук го оставим. Вие не сте човек. Това куче е повече от вас. Тези хора да напуснат. Аре, моля, Що да напуснем, ние сме нормални, пускаме да помогнем на човека. Коя си ви да ми кажете да напуснем тук? Ще ви изцапа линейката ли? И да дадем обяснение. Ще ви изцапа линейката ли? Ще изцапа цялата Да, спешна а коя помощ. сте ви? По-гнусен човек Коя от вас сте ви? няма. Представете се Добре, пред ще цяла ви България. представя. Доктор Аргирова съм. Аргирова, Представям се, ти да. си най-голямата негнусна българка. Представям Защото се, той е, да. той е гнусен циганин. И не искате да го качите. Така и с останалите се държите. Щом с него правиш така, по този начин са... Ето е, тази жена зарита този човек и го нарича гнусен циганин. Не съм го ритнала, като го кажа. Ритнах ти го. Ритнах ти го. Поритвах ти го, айде, поритвах ти го. Може да се случи на всеки един човек. На всеки един човек той е човек. Ай, качай за пленката, изчезвай. Той бива, ама тук. Това е. Ти казваш най-нормално да помогнат че Спешна медицинска помощ, Стара Загора. Човека паднал на земята, те идват и го ритат. Ето, колко хора могат да бъдат свидетели на това нещо, което се случи тук. Плюс двама полицаи. СВ 3656 РК. Благодарим за съдействието. Да ви плащат данъци, да ви плащат заплатите. И да го ритат с крак, защото бил гнусен циганин. А пък те не са гнусни българи. Айде.